Ако не сте от най-големите поспаланковци, то направете като мен. Станете рано, отпийте глътка силно кафе и посрещнете красивия черноморски изгрев. Няма да съжалявате. Норис ми показва как прави тартар от стриги. За приготвянето на този шедьовър използва пресни български стриги. Съчетава ги с бурнуа от зелена ябълка, домашна краставица и пресен лук от градината на ресторанта, прясно изцеден сок от лайм и испански зехтин. Отгоре шеф Каспарян поставя кожа от магданоз и чесън. Към тартара добавя домашна майонеза с копър и накрая завършва с пудра от копър, пяна от гастрик и билки. Следва тартар от телешко бонфиле, отлежало 32 дни. За приготвянето използва аншоа от Кантабрия, домашно маринована грилована краставица, шалот, френска дижонска горчица, японски соев сос, току-що набран магнос от парниците на ресторанта, пушен пипер, зехтин, свеж лимонов сок и кора от лайм. Към него се добавя конфитиран жълтък от домашни кокошки и български хайвер от Есетра. А за финал сладолет от трюфел и пармезан грана падано. Сега ще видим как шеф Норис приготвя домашно маринована норвежка сьомга. Към нея прибавя сувидиран дайкон с кокосово мляко и кора от лимон, нежен крем от дайкон и бонито домашна туршия от дайкон с оризов оцет и билки, майонеза от копър с пресни жълтъци и вода от градински краставици и фенел. Не знам за вас, но само докато чета това описание не спирам да преглъщам. Сега шеф Каспарян ще ни представи любимото му ястие, направено от пресен лобстер. Първо лобстерът се сварява, а след това се шокира в ледена вода, за да спре процесът на готвене. Преди сервиране се затопля в домашно билково масло на ниска температура, като задължително се внимава да не се презготви нежното му месо. Продукт като този сам по себе си е достатъчен, но към него се добавя парфе от скариди и лимонова трева, и домашен чипс от скариди. Пяна от биск, бавно готвен, 24 часа на ниска температура и специално чътни от зряло манго.
Време е за най-хубавата част от всяко похапване, а именно десертът. Снощи опитах един от твоите десерти, много ми хареса. Ти всъщност не обичаш сладко. Обясни ми как можеш да направиш най-готиния десерт на света и да не ядеш сладко. Доста от сладкарите не обичат сладко, принципно. Като малък ядях сладко, като ходих на ресторант, винаги си поръчвах след основното десерт, обаче с годините вече просто не е моето. И всичко, което готвя, го пробвам по 20 пъти поне, за да знам, че вкусът ще е наистина този, който трябва, който се хареса на хората. Гледам да е балансирано, в смисъл един десерт не трябва да е прекалено сладък. Прекалено сладък му се губи се смисъла, губи се това чувство по самия продукт, става много захар. В смисъл, ако примерно в случая това е от ягоди и прекалено се захарта, то ще бие много на захар. Идеята не е това. Мисъл, трябва да е балансирано. Как хем да е сладко, както примерно... Значи ние трябва да имаш различни вкусове. Сладко, кисело, солено, примерно. Трябва да се балансират. Когато опиташ от всичко, мисъл да е буквално една експлозия от вкусове. С какво ще ни изненадаш сега? Това е парфе с кисело мляко и мента. Ментата си я гледаме в нашата градина и всеки ден си береме прясна, както с повечето зеленчуци са от градините ни, от парниците. Всеки ден хода да бера дали ще са листа от дърветата за декорации и примерно всякакви билки, цветя, които са примерно за десертите и за нашата ястия. Тъй като една чиния трябва наистина да е като приказка. Норис, предлагам да плейтваме. Много добре сте запознан с терминологията на готвенето. Гледам всички кулинарни шоута. Аз не съм и голям фен, не е моето. Той няма и време за телевизия, така или иначе. Ти си в кухнята по цял ден. Да. Какво правим и какво е това? Започваме с мус с бял шоколад и маскарпоне. След това едно кремю с ягоди. С цвят на глава. Да, като ягодите са домашни от нашата градина. В смисъл, си ги берем и си ги използваме. Това ми прилича на целувка или не? Това е парфе с кисело мляко и мента. Аз започвам да примлясквам леко. Така, това е кръмбъл с портокал и джинджифил, който слагаме в средата, за да запълниме центъра. След това отгоре малко прах от чипс от ягоди. Чипс от ягоди? Да. Това са три вида ягоди. Едните са готвени, бавно готвени, другите са пресни и третите са мариновани за 24 часа вътре. Вътре има черно балсамико, захар и малко мента. Браво, използваш много техники. Старая се, така трябва. Когато искаш да постигнеш нещо невероятно, не трябва да спираш само с едно нещо. А еспума ще има ли? Да, в друг десерт. Добре. Това е сос сега, нали така? Това е кули от ягоди, мента, много лайм и лимон. О, супер. За лека киселиност. Да. Значи в терминологията не можеш да ме барнеш на изпит, ще изкарам 6. Как, това е крем с крема сирене, маскарпоне, пак домашни ягоди, избита животинска сметана. Кремообразно. Е, страхотно. Това е чипс от ягоди. Чипс от ягоди. Той е за украса, яде се. Всичко, което се в чинията, се яде. Без изключение. Визуално изглежда страхотно. Моите очи вече се хранят. Не знам твоите, но... Моите винаги се хранят. В смисъл, когато работя, в смисъл, аз го правя с такава любов, че... Това е натрошен меренг. Да. Е, много съм добър. Това е ягодов сос, който се прави с портокал. И го изливаме отгоре. Да. Как се казва този десерт? Или не си го кръстил? Още не съм решил как ще бъде, но идеята е да използваме пресните ягоди, които отглеждаме. Понеже сега е месезонно. Да, да подчертаваме тяхния вкус, тъй като те много добре се съчетават с портокал, с лайм, с бял шоколад, с кисело мляко, с мента. Като вкусове много си допадат. Сервис! Още любопитни истории ще ви покажем в следващия епизод.